Уважаеми дами и господа, от чисто нова Лада, направена хубава, трето-пето поколение по средата конкурент на западен баварец. С тази карта изгубех точно това за 6 години. Но спрямо това, което казах, за същото. Червен цвят, стоп, спазвайте правилата и това беше самата истина. Гледайте само тук, а не рекламната част. Защо съм застанал тук? Защото за такса сграда, за 3 лева кебабчето, сградата, не сградата, да не гледате сграда, а светофар, исках да кажа. За 3 лева или 3 евро кебабче с хапване, наречен сос и хлебче. Така знаете как е. За майката, за картата, за моята тезка, за джънкала. Мисля, че няма да си погребат дипломите си от правосъдието. Спрямо грамотност.